Добър вечер. Започва централната емисия новини на 2 септември. Аз съм Асен Манасиев. Ето и акцентите от деня. Нова версия за ролята на Алексей Петров в преговорите за правителство. Физическата среща беше невъзможна. Алексей Петров осигури тази логистика. Алексей Петров никога не е присъствал, не е участвал в дискусия, не е предлагал имена. Няма отношение към това правителство. Какви са причините за скандала в МВР и смяната на главния секретар? Ще ви покажем гледните точки на министър Калин Стоянов и на главния комисар Петър Тодоров. Протести, блокада на пътя срещу тежкотоварния трафик в населени места в Мездренско. Тежък трафик по границите на страната, километрични опашки се извиха преди кулата в посока Гърция. Стотици отменени полети и близо милион евакуирани след като тайфунът Саола удари бреговете на Южен Китай. Нова версия за ролята на Алексей Петров в преговорите за правителство. Ден след като Борисов заяви, че имало срещи между него, Кирил Петков и баща му Петко Петков, той заяви, че Петров е осъществил логистиката между партийните лидери. Още по тази тема от Ивелина Николова. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов внесе яснота за ролята на Алексей Петров в разговорите за съставяне на правителство. Истински се надявам да спрат да му дигат кокалите на човека. Той осъществи логистиката. След незаконните арести, просто физическата среща беше невъзможна. Дори в парламент и където и било. Алексей Петров осигури тази логистика да можем да си говориме, като важното тук е, че той не е присъствал на срещата. Бяхме аз, Кирил и Асен. Борисов разказа как и къде са се случвали срещите, за да започне диалога между ГЕРБ и Продължаваме промяната. И нищо лошо в случая няма, че един човек, който го няма, е създал логистика да може да се отпочне разговора. Бяхме скарани, недялко, той го доведе в централата. От тогава той ни сдобри. Бойко Борисов отговори и на президента Румен Радев, който заяви, че страната се управлява от задкулисие заради казаното от лидера на ГЕРБ в парламента вчера. Не вярвам, президента се опитал да вкарва тук интрига за Бог да го прости човека. Той създаде логистиката. Уточнението на Борисов за бившата барета предизвика критичен коментар от Корнелия Нинова. Само 24 часа след като потвърди, че е имало срещи между него, Алексей Петров и Продължаваме промяната, днес Борисов се отметна от това. Пародия. И един въпрос към Борисов. Защо сега смълча го? Защо не, докато Алексей Петров беше жив? Атанас Атанасов от Демократична България е познавал подхода на Петров, но не вярва за срещи с негово участие. Ако Алексей Петров е участвал в каквито и да е било срещи, със сигурност съм убеден, че ще вземе мерки аз да не разбера. Защото ние с този човек имахме много тежки сблъсъци през годините. Аз познавам много добре покойния Алексей Петров. Той е човек, който има способността да се прилепва. А тук най-вероятно се опитал да направи същото. Вътрешният министър Калин Стоянов заяви, че не знае за такава среща. Не съм запознат, няма и как да знам дали е имало такава среща. Аз не разбирам от строителство, не разбирам от архитектура, не разбирам от сглобки. Аз считам, че подбора на екипа, а именно на министрите в Министерски съвет, е изцяло само единствено съгласувано от настоящия премиер и вицепремиер. За новините на Нова, Ивелина Николова. Първи коментар по новата информация за ролята на Алексей Петров и от премиера Николай Денков. Той отрече да знае за участие на Алексей Петров в разговорите за формиране и управление и беше категоричен, че ако става дума за логистична подкрепа, то това не може да се нарече участие в съставянето на кабинет. Името на Алексей Петров не съм го чувал изобщо по време на дискусиите за правителството, програмата на правителството. Така че тези въпроси ги задавайте към хората, които споменават това. Нека ясно да кажа, че Алексей Петров не е участвал в създаването на правителство. Аз участвах в създаването на правителство, знам как съм избирал министрите, знам как сме ги обсъждали. Алексей Петров никога не е присъствал, не е участвал в дискусия, не е предлагал имена. Няма отношение към това правителство. Да, може да е имал някакво отношение да се срещнат някой с някого. Това не е съставяне на правителство. Очаквам да има среща през следващата седмица.
Продължава войната в МВР. Пред нова министър Калин Стоянов категорично отрече да е поискал оставката на главния секретар Петър Тодоров по политическа поръчка. Той уточни, че още в началото на мандата си е заявил на Тодоров, че не може да работи с него. Междувременно главният секретар в оставка хвърли нови обвинения срещу ръководството на силовото ведомство. След като вчера главният секретар на МВР Петър Тодоров потвърди пред нова, че оставката му поискана след посещение на Кирил Петков в кабинета на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, днес продължи с обвиненията. Директорите, които имаха най-добри резултати по отношение на борбата с изборните нарушения и престъпления, именно те бяха сменени. Вече има дирекции, в които се възстановяват началници, обслужващи огромни етнически махали, началници, по чието време избирателната активност в тези махали беше изключително висока, по-висока от средната за страната. В мотивирания доклад до президента, който аз изготвих, там са посочени конкретни случаи, в които според мен липсва тотална комуникация между отделните структури, липса на координация, организация и контрол от страна на главния секретар на Министерството на вътрешните работи. По думите на министър Стоянов, още в първите дни на мандата си той заявил на Петър Тодоров, че няма да разчита на него и няма как да работят заедно. И в двата случая той категорично ми заяви, че не възнамерява да освободи поста и с усмивка на лице ми заяви, ако преценя, да пробвам процедурата през президента. И затова ние пробвахме и тази процедура. До какви крайности са способни политическите сили само и само да изпълнят плана си? Включително да посегнат над правомощията на президента, да променят конституцията, т.е. те не се спират пред нищо. Кирил Петков е един от многото народни представители, които в рамките на тези 3 месеца са идвали при мен. Категорично не е искал нищо от мен във връзка с кадрови назначения. Решението си да поиска оставката на Петър Тодоров, министърът обоснова с двугодишната им съвместна работа. Калин Стоянов като шеф на антимафиотите, Тодоров като главсек на МВР. Аз в детайли опознах този човек, най-вече неговите качества, възможности и не на последно място начините, по които той взима решения. В много от случаите се взимаха неточни, неадекватни и навременни решения. Окончателното решение в ръцете на президента Роман Радев, който трябва да подпише указа за освобождаването на Петър Тодоров. Държавният глава се е съгласил с мотивите му да напусне поста, обяви още вчера самият главен секретар. София, БСП издигна официално Ваня Григорова за кмет на столицата. Тя беше подкрепена единодушно след гласуване на градската конференция на организацията. Григорова ще води и листата на БСП за общински съветници. Тя застава начело с 101 гласа за. Втори в листата ще е лидерът на столичните социалисти Иван Таков. Целта ни е обединение на левите сили, силите, които са с социална насоченост в София, така че да можем да преборим нашите опоненти, чиято единствена цел е да продължат грабежа в София. Грабеж, който продължава 33 години, чиято основна идеология е всичко е пазар. Опитите да се мине по-бързо на преглед в болницата не са само от влиятелни хора. Всеки се бори, ако може, малко да предреди других. Така бившият директор на болница Пирогов, доцент Спас Пасков, коментира казусът с министерския съветник Мустафа Емин. Припомняме, медицинска сестра от Пирогов публикува твърдение, че Емин се опитвал да използва служебното си положение, за да може детето му да бъде прегледано по-бързо. Спасков обясни, че в болницата се използва методът наречен триаж, за да се установи реда, в който пациентите ще бъдат приемани. Първоначално, още с влизането на пациента, той бива поет на детето. То бива поето от медицинска сестра, която преценява степента на спешност. И тогава има много ясен ред при влизането. Тези, които са по-спешни, влизат по-бързо в кабинетите, другите могат да изчакат. Има още едно нещо, което трябва да имаме предвид. Тогава, когато има еднаква тежест и е трудно да се прецени, тогава има едно правило на първодошлия. Пациентите считат себе си за най-важните и, разбира се, там, където малко се даде възможност, започва борба. 4 пожара пламнаха в Свиленградско заради силния вятър, който бързо разнася огъня, започна евакуация на селата Присъдец, Варник и Маточина. На същото място пламват пожари всяка година. През 2020 огънят изпепели 30 000 декара.
Тогава десетината жители на двете села също бяха помолени да напуснат домовете си. Сега има съмнение, че пожарите са умишлени. Утрано сутринта километрично задръстване от автомобили в посока Гърция. По обяд тапата на автомагистрала Струма започваше в района на село Марикостиново, което е на около 5 км от граничен пункт Кулът. По информация на наши зрители, преминаването на границата отнемало на шофьорите между час и час и половина. Причина за натовареното движение са многото автомобили, отправили се към южната ни съседка в едни от последните почивни дни на лятото. Протест блокира движението на тежкотоварни камиони през Мездренското село Долна Кремена. Хората са притеснени и недоволни от непрекъснатия трафик на тирове през населеното място. Стотици камиони минават за едно денонощие по една от основните улици и според местните тя вече изглежда като лунен пейзаж. Румяна Попова работи по тази тема. Така трудно се разминават по улиците тежките тирове и хората в село Долна Кремена. Надежда е дошла на протеста с инвалидната си количка, защото иска да покаже колко ѝ е трудно. Не мога да влезна, не мога да излезна. И като минат и ой, облак от прах, не мога да се диша. А Огнян обяснява как къщата се спукала пред очите му. Като минуват тия днеска над 250 тира, вибрации страшни, товари по 40-50 тона, и изпръще и се спука. Затова хората блокираха трасето за час. Образува се километрична колона. Претенциите са ни камионите да не минават по тази улица, защото разбиха пътя, пепел се вдига, тротуарите се съсипаха, бордюрите и невъзможно за разминаване на две коли по този път. Пътят е проблем и за шофьорите, защото това трасе не може да поеме целият трафик. Не мисля, че е удачно да се затвори Петрохан. Може да се пусне празния трафик през Петрохан без никакъв проблем. А протестиращите настояват да получат вниманието на държавните институции. Искаме поне да видим, че ни влизат положението, най-малко. А имам чувство, че подхождат безотговорно и не хаят за случая. Дори не знаят какво е тук. За новините на Нова, Румяна Попова. Протести в Бургас. Живеещите в два от кварталите на морския град блокираха една от основните улици заради продължаващ ремонт на водния цикъл там. Според тях, вследствие на ремонтните дейности, пътят е разбит. На място дойде и кмета на Бургас. Той заяви, че трасето е нарушено от тежката строителна техника и е част от републиканската пътна мрежа. Първо да спрат кражбите, второ да почнат плащанията и най-накрая да се приключи прословутия ремонт в квартала, защото е някакъв ужас. Всички знаят къде отидат парите, всички знаят, че на подизпълнителите не е платено. Фирмата изпълнител не прави абсолютно нищо по въпроса, нито общината прави нещо по въпроса, нито ВИК, новия директор на ВИК дойде и каза единствено, че може само да глоби фирмата изпълнител. 163% ръст на белодробните заболявания отчитат пулмолозите. Причината най-често е мръсният въздух. Какви са оплакванията на пациентите и какво е лечението на заболяванията, разказва Илиан Велков. Пред вратите на лекарските кабинети се извиха опашки от желаещи да си направят безплатни белодробни прегледи. С какви оплаквания идвате? С възпаление на горните дихателни пътища и хоп имам. Недостиг на въздух от време на време. И съм с помпа. И мръсния въздух, оказва влияние. В запрашена среда повече кашлям, отколкото когато съм сред природата. Професор Благой Маринов е ръководител на Центъра по функционална белодробна диагностика към Медицински университет Пловдив. Като амбулаторен пулмолог, той работи предимно с пациенти с хронична обструктивна белодробна болест и бронхиална астма. Честотата на това заболяване в България е по-голяма от на средната за Европа, т.е. българите боледуват повече от ХОП и съответно това доста голяма част от заболяването остава неразкрито. Според професора, ранното диагностициране е гаранция за успешно лечение. Само в първите часове на безплатните изследвания бяха открити хора с хронично заболяване. Вече установихме на двама души с начален ХОП, които не са били обхванати до момента, съответно не са били лекувани. Виделина Сръчкова е решила да се прегледа заради суха и даваща кашлица. Появила се след прекаран коронавирус. Именно заради пандемията хора с дихателни проблеми рядко са ходили на преглед. След COVID ми се появи една кашлица, която е ежедневна, денонощна. Сега, все още има COVID, но за щастие той протича
с Божията помощ малко по-леко, но е крайно време да наваксаме малко с това изследване на дишането. За новините на Ново от Пловдив, Илиан Велков. От света, Държавният департамент на Съединените щати е одобрил продажба на бронетранспортьори Страйкър за България. Цената е 1,5 милиарда щатски долара. Това съобщи агенция Reuters, като се позова на информация от Пентагона. Евентуалната сделка би включвала 183 машини от този модел, включително БТР-и, командни и медицински автомобили. От Пентагона са уведомили Американския конгрес за продажбата в петък. Въпреки одобрението на Държавния департамент, уведомлението не означава, че е подписан договор, нито че преговорите между двете страни, членки на НАТО, са приключили. Тайфунът Соола удари гъстонаселените брегове на Южен Китай. Близо 1 милион граждани бяха евакуирани превантивно заради опасността от наводнения и ураганни ветрове. Стихията събори дървета, повреди лодки, изпочупи покриви, витрини и автомобили. Над 70 милиона души живеят в опасната зона заради тайфуна. Пристанищата бяха прибрани 80 хиляди рибарски корабчета и лодки. Затвориха училищата, спря транспорта и хиляди работиха от домовете си. Само на летището в Хонг-Конг бяха отменени над 400 полета. Този тайфун сякаш не беше толкова мощен, колкото другите от 10-та степен. Вкъщи се чувствах в безопасност, но мои приятели ми казаха, че дома им е пострадал. Отнесло е климатицата и протекал тавана. Сега излязох да видя какво е положението и виждам, че има доста съборени дървета. Аз живея близо до морето и почувствах вятъра много силно. Сякаш целият апартамент се клатеше. Доста приличаше на предишния голям тайфун. Винаги има притеснения, но сега отмина и положението е окей. Китайският гигант за недвижима собственост Country Garden получи разрешение да отложи плащане по дълговете си. Имаше напрегнато очаквано какво ще решат кредиторите. Конгломератът е тежко задлъжнял и ако трябваше да плати 540 милиона долара днес, най-вероятно щеше да обяви фалит. В Китай секторът на недвижимите имоти е огромен. Той представлява грубо 1/4 от цялата икономика. От 2 години секторът е в тежка криза. Гигантът Evergrande фалира, а сега е заплашен и Country Garden. Но фалит може да разклати банковия сектор и да предизвика обща икономическа криза. Почина Мохамед Алфаед. Колоритният милиардер беше баща на Доди Алфаед. Партньорът на принцеса Даяна след развода и със сегашния крал на Великобритания. Алфаед, старши, открито връждуваше с кралското семейство на острова. След смъртта на Даяна и сина му в Париж, той прекара 10 години в опити да докаже, че катастрофата е организирана от британското кралско семейство. Връждата доведе до отказ Алфаед да получи британско гражданство, въпреки че живееше в страната от 40 години и имаше истинска бизнес империя на острова. Мохамед Алфаед се радваше на точно обратното отношение във Франция. Той беше собственик на парижкия хотел Риц и беше удостоен с най-високото отличие – орден на почетния легион. Нобеловата фондация отмени поканите на Русия, Беларус и Иран за церемонията тази есен. Новината дойде часове след като Русия обяви носителя на Нобелова награда за мир Дмитрий Муратов за чуждестранен агент. Той беше отличен преди 2 години за борба за свободата на словото. Откакто нахлу в Украина, Русия методично преследва лица и организации, които критикуват политиката на Кремъл. Много от тях са включени в списъка с чуждестранни агенти. Някои бяха пратени в затвора, други са в принудителна емиграция. Папа Франциск беше посрещнат тържествено в Монголия. Президентът на страната, облечен в традиционна носия, приветства главата на католическата църква на централния площад в Улан-Батор. Пред огромната статуя на Чингис Хан преминаха както войници от сегашната армия, така и конници, облечени като бойци от древната монголска империя. Посещението на папата е до някъде необичайно. В Монголия има по-малко от 1500 католици, една от най-малките общности по света. Много от хората на площада не бяха местни. Комунистическите правителства в Китай, Виетнам, Северна Корея и Лаос имат обтегнати отношения с Ватикана за техните граждани. Монголия е една от малкото възможности да видят своя лидер наживо. Чудесно е. Дори мисълта за посещението ме изпълва с емоции. Когато пристигнах, плаках от радост. Успях да видя този свят човек, когото почитам от много, много време. Радвам се, че папата дойде в Монголия. За първи път папа е бил поканен от наш владетел преди 800 години, така че това е исторически момент. Надявам се, че католиците по света ще живеят в мир. Моята страна се отнася толерантно към всички религии. Това е по-важното до този час. Следват спортните новини и програми.